при комиката джендери напред, чувствай се, знаеш какво? Ай, скрит си го от зад всички. Вие сте кеш, маталоци. Значи в това моето екшен кино един месец съм тук. Просто то така трябва да стане да въведа всички си какви жени сте. Жени, уроди, педали, лъжци. Това си, значи, смета и аз какви приятели съм имал, какви контакти. Мършеви. Абе, аз ще го оправя всички си спокойно. Значи аз съм на 4000 км. Заебах си бизнеса и възирах за 2 часа да не лежа в затвора за една гадна женичка, който има глоба 15 000 евро, ще остане без апартаменти, без нищо, ще бъде начупен. Той още няма представа, си мисли, че е така. Сега майка му ще продават, баща му ще се ходи, ще съберат портокали в Испания, как ще се оправят глоби, мен няма и бе, разреш. Мен няма и бе. Аз знам просто, че обичам професията си. Знам това нинджа съм, като се екипирам, но имам бая екипировка между другото. И изобщо не съм писил пари. И тя примерно точно за този момент е била. Защото аз съм знаел, че той ще дойде. Защото аз съм подготвен. Най-чко те изтрах метички, няма ходиш гората. Аз моето съм си го преценил. Аз съм си казал, аз ще вляза в този андерграунд и ще бъда най-добрия. Така че аз съм наясно, че и да ми пръснат мозъка някъде, да си оставя мензи на стената отзади. Няма проблем. Тодо ми е. Разбираш? Те ще... И сега, когато точно ще дойде да правя педалите, никой си мисли, че аз съм прост. До сега много всичко се обявява, кога става. Ето е сотра пост. Няма проблем. Но знаеш колко хубаво направих, че 2 месеца всеки ден викам. Днеска идвам, утре идвам. И сега така утре идвам, че е като си идвам 2 месеца. ¿Cómo te digo? ¿Cómo se llama? ¿Cómo se llama? Dime cuánto es grama. Dame la cocaína. Dame la gasolina. ¿Me dices? Sí, yo quiero ahora hablar solo español para mis fans de España, porque este es mi país. Sí. No quiero morir en este. Una tierra grande, ¿sabes? Y. ¿Sabes para qué? Ya por mí. Ya por mí. Si chicos están ahí bien. Estamos chicos. Всеки си поема грешките. Аз пъти гоня. 5 пъти психото, 100 фалита, присъди, мрисъди, такова. Всичко, което съм си направил, защото всеки сам си оправил, съм се оправил. Сега се оправите ви. Та с много отворени ги взехте го решение. Вие взехте решението да се правите на тарикати и на мафиоти. Сега ще видите, че като се правиш на някакъв къв не си, накрая взеш към шика. И ще го взеете зверски. Както го взеха уния, дето ги изтръскаха, направи ма чупка картоните на столовите на видео, така ще го взете и ви. Ма ви ще го взете по-зле. Това е един бой, едно нищо. Кокарите зарастват, се калцират, ти едно и ставаш пак за веднага. Ма да ти отрежат нещо е друго. Аз съм без един пръст, така вече, бая време, дадеш, Якудза, Токио. Сега ще видиш кой е маняк да ти отрежа целия пръст, ще му е малко, дадеш, 10 метра. Но паса нада, то да пиян и мурци, биш, да караш колима, нищо им ти бреш на работа. Даже му е бъркаш газове с него. Няма проблеми. По-лесно се чисти после, се забърсаш, няма къде да е под нока. Въйкъв съм долен. А много, той Стоян Колев, много вулгарен да еба неговата мама. Той затова сега вече не е на лайф. Тия хора му блокираха. И такова. Манекен, ако гледаш това видео, не дей писа глупости, че съм празен такова. Не дей, брак, не дей рева за древни пари. Защото по-хуче избягах, а не да му бяха вързали, кога ще я взеш парите, примерно.
по-хубаво. Сега гледаш, ма действам, чувствам се. Ще дойде времето, ще се чувстваш, ще изкараш пари. Щом си за мен брат, за брата, когато трябва да си помогнал, аз не забравям приятелите и враговете си. Ванко едно, Божията присъда. Ха! И един момент само, искам да се налия тая Кока-Кола. Да, обичам Кока-Колата в остров Тенерифе, Ванко. И знаеш какво? 10 минути, защото човека не може да ми слуша само глупостите. Значи, трябва да бъде на време, няма проблем. Да, искаш ли малко, да искаш ли да се хапнеш малко да такова? Мичов, затвора, носа ти храна, носа ти, ти си бос. Ма слушай, аз какво занимавам с тебе, тадам. Ай, ако не умри в война, ти без това си носиш турбата, сега влия там, където няма туалетна. Знаеш какво? Знаеш какво? Аз съм да бе в войната си, маршал Грозна. Ще е бай мафиота. То много лесно си мафиот, бе, 20 години му допол. Да те наредят кукити, да ходиш да вземеш 20 малумника на по 200 лея, да пушат трева и да ходят да дерат хората, да им дадат ножките. Да ходиш да спионираш другите мафиоти, да ги оправиш на полицейски синдром. И да си мафиот. То много лесно. Ама видя ли кога е приемал, като си голям мафиот, да зачука судиите? Така, гексна. И после да отиш да ревеш съда и да подаваш жалби. Ти си един жалбоподател, е жена. И ако и се скри някъде и умри в войната, от които ти изпълзява, и отвиеш за рапани педал. Защото ти си една излагация за българската мафия, олигофрея. Значи, моя ли всички са дали интервюта? Златко бъдетка, номер едно, дълбокън държал. Направо фен съм на това. Погледни интервюто на Златко, погледни твоето е, олигофрен. Златанеца ги докара крокодилска кожа. Обявява се, не са прави на улов. Он е тръгнал да вика на Карбовски, влиза глиха за рапани. Абе, урод, те е бай селена ни ти прост набрах. Прост, прост червата. Джаскай се отзад, педал. Ела ма скриве, жена. Знаеш когато чакам, ти ма скриве с цял живот. Излежа един път направо, шукавам се от мозъка. Педал! Мичо, не знаеш, че както по филмите, не знам дали си гледал, идва едно време, където младия гангстер е време да уви стария. Джими Италиано, сещаш се в Кръстника? Ал Пачино, третата част, верно? Ал Пачино вече е вехло омбре. И среща на Сони сина му, Винса. Така, Джими Италиано, зализам, де писа, че чука да ще дава. Сещаш ли се за Джоуи Заза? Кой е това? Чай да видим курвите. Курви? Ей, Чикас де Пуерто Рико! Каталея! Няма, те познавам тия бранче, те са ебат. Те са шибат тия. Шибат са звездки, виждаш. Само че мен като ма гледат, те курвите са вече са говорили, то с няма кеш не ще я плаща на курви и почва да бягат. Аз на курви повече пари няма давам, писнаме от простутки. Майка им ще ипам мръсна, аз реши прескрипана. Чай се, алкорихме се от темата. Остей курвите, дай обясня за кръси. Така, Митя, давай, братан, сейчас ти меня послушай, слышь меня внимательно, брат. Да, сейчас слыши. Ты меня понял все, да, я тебе расскажу. Сейчас слыши. Ты понял, когда этот, как тебя я называю, крысники? Это Марлон Брандо. Не, это была первая серия. Сейчас мы говорим для Ал Пачино. Когда он начинался, он старики, ты знаешь, как... Ты знаешь все, ты все смотрел, этот мафиоз. Ты мафиозу? Да. Ну сейчас меня слышишь внимательно. Ты смотри, когда ты сейчас в тюрьме лежат, это ты босс, ты почувствуешься, у тебя есть друзья, у тебя есть работники, у тебя есть все, пидер, щибаняк, пошел на хуями, блядь. Ты сдохнешь, сука, сволочь. И слышишь меня внимательно сейчас. Ты понял, когда Винсент, это как называть, do you remember, in the Godfather movie, this is for all my friends who understand English now, because you need to know who the fuck is this story. There is one guy called Mito the Eyes. He's got a big bad eyes, because he's a badass, bad motherfucker, bad.
But you know what? He's a pussy ass nigga, bitch ass nigga. I see you looking what you're looking ass nigga. You know the rules, stealing molly keep moving. If I die today, it'd be a holiday. Okay, let's go now. Don't, please don't stop the music. Нека не изплашам чужденците. Няма да не излагаш туристите, Митьо. Скрий си го отзад. Изкарай бъбрика си, заминавай за Тайланд. Нека отрежат рамбуката ти. Нека да ти направят да ти обръснат триъгълника педал. Нека да ти направят силиконов пютур. Нека да си педигри. Нека да си джендър бой. Няма проблеми. Знаеш какво, брат? Кото си правиш Тайланд, там се остава. Никой няма да те обяви. Те не са катер да подават жалба и да ходят на телевизия. Те са underground, държат и кяр до края. Значи, дадеш ли 8000 долара да те направиш жена? Вярвай ме, те с тебе са брат за брата добро. Look at my fucking blue eyes, me to the eyes. Yeah, Jano Himiro, bitch please. You're sucking my motherfucking dick now, faggot. Huh? I'll fuck you till you love me, faggot. Mike Tyson, the white one. And me to the eyes is in the goddamn Bulgarian jail now. And how can I say it more clearly? Me too, you just need to put the third fucking part of The Godfather. Yeah, The Godfather, which is the main role, is played by Al Pacino. Yeah, Quentin fucking Tarantino. But you know what? He's an old man now. And his nephew, the son of his brother, Sonny. You know about Joey Zaza? Do you remember when the Vincent, the young gangster, was wanted to put the old down? And Joey Zaza wanted to put Pacino down. And Pacino, remember what Al Pacino said to his fucking sister when they was quarreling? He got a heart attack. He said to her, yeah, I understand that. I respect that. The young blood wants to kill the old one and to take his place. That's what he's gonna do if you're fucking say something about me. If you say something about me and I hear about it in the jail, that you've been watching my videos and you're taking it seriously and you're gonna do this, do that, you don't hear me at all. If I hear that you're gonna, if you're gonna talk too much, you better watch how we talk and talk about me. Cause I'll come and take your life away, many man. Wish death upon me, blood in my dog and I can see. And I'm trying to be what a destiny be. And niggas trying to take my life away. But no way, but fuck you with me. Да, спираме до тук с този кавър, защото сега ще кажа да отне. Убихме ги, брат. Ние ги убихме. Ще го направим 15 и ги спираме. Знаеш какво, обичам да давам комисионна. И ще си платя като поп. Абе, обичам да си плащам още от едно време. Да, много широки пръсти имам аз по принцип. Не е проблем. Няма проблем. Работата не е да се харчи малко. Работата е да създадат големи доходи и не те бърка ако харчиш е педал. Икономии, тънки сметки няма правил. Джаска е съм сурата, педал. Но в принцип няма проблеми. Аз мога да покрия на Макс, ама аз съм поне наясно, че както седя и се чувствам цял ден курви мурви, така може утре примерно да вляза в затвора и да спре всичко. Но няма проблеми. Няма проблеми. Underground ще му бамай. Кот дойде. А не като повечето. Много си отворени, като няма проблеми. Дай в мен материала. Аз ще го държа. Дай го. И като види буркана, и направо усила цялата кола, после на автомивка, таковато му викат, маняк тая кола за фърляни, ние няма да взем. Като види буркана, като за подкоса, като му пресъхне устата, като вземе да изтърва пакети и оп, и докато го спрат сам се оправи. И после, дай материала, ама някакъв аз мой материал не е 1-2 грама, моето е килограми. Зверски, underground, много недро башкам, така ми тръгна кариерата на недро. Недро тръгнах, недро се знам. Знаеш какво, втръсна ми тая дрога, това е търговия. Купуваш колото, продаваш го, такова, ще отделяш на хората, да вземеш друго, горница на лима. Ама, знаеш какво? Писна ли? Тръгвам ви, затварям го видео. Да, чай казвам слушно. Да, търговия. Това е 6, 7 и 20. Да, пие на бере се чувствам. Да ви обясня, омръзна ми, това е търговия. Няма значение, че продавам кокаин. Това е търговия.
търговията, примерно 100 000 евро съм ги събирал последния път, преди да се върлям, ги събирах 4 години. Ще му и ба майка. Сега колко пари съм пръснал, какво правя? Обаче вече ми писна. Сега поне Митьо, разбирам те, защо гърбиши. Нали, брат, той уме. Нали, нареждам тъма за някои работи, ма някак си, обаче хакай са. Нали, накрая се изложил. Нямаше да нареждам, ако не беше изложил, нали, да не излагаш по този начин, нали, защото аз с адресата ми регистрация в Бургас. Ти отиди, уж беше такова, уж беше много генеста, уж беше Джон Готи, отиди се изложи, подписа жалби. Мафиотите да се подписва жалби, защо не ги оправи на андерграунд? А отиди полицията да дариш на полиция. И тогава разбрах вече, че що му ти да ревеш на полицията, ти цял живот си бил един полицай, бе педал, ти не си бил никога в мафиот, бе, жена. Не е проблем. Да. А, мисълта ми е следната. Нали? Мисълта ми е следната, че идва време, когато трябва младата кръв да изчисти дъртите мишки. Не, дърти мишки са много хубави хора, ама да е истински престъпник, да му е научи нещо от него, да се образяваш, да имаш респект. Затова винаги уважавам ги много, имам такива дърти мишки, чички генстери, просто брат за брат. Обаче такива педали като тос, много хубаво да му пръсни зелката и да заминава. Да, защото знаеш какво? 33. Защото кога го правя аз, целият Бургас направо ще ми направи паметник, разбираш ли? Митьо педал. Мито, няма проблем, брат. Знаеш какво? С тя ме занимава. Да разни педали да ми... Не. Да спра да ми казват всички какво да правя и какво да не правя, да спра да дънкат глупости. Гледайте си обикновения живот, мен няма да занимавате. Аз знам какво ще правя, къде ще отивам. Или мъй бе. Или мъй бе да ми пръснат мозъка, което е най-ключовото от цялата работа. Чорпото е страх и се фаща. Аз всеки ден се апдейтвам, се тествам, дори нещо да такова трябва да се преодоляваш страха, да ставаш направо машина. Бел гипсът. Трябва всеки ден да се тестваш и да правиш работа, дет не си ги правил и да направо ставаш мега маняк. Трябва ще направя нещо, което не съм го правил. Ще отрежа на някой пръста на видео. Мачетото е валтер, то се чечега. Да, много хубаво. Хайде, чао.